и следващо, уважаеми зрители, за което в началото ви намекнах, че е събитие от седмицата, но не го включих в рубриката Българска мозайка, а го вплетох в темата на предаването, е именно 103-тият рожден ден на един българин в Таврия, който се казва дядо Кольо Пройчев и който е от село Гюновка в Таврия. Тук е моментът само с две думи да припомня, че българите в Таврия са всъщност преселници от Бесарабия, които се вдигат от Бесарабия 1861, 62, 63 година, след като част от Бесарабия преминава в границите на Румъния. Дядо Кольо Пройчев е от село Гюновка, което, тук вече го казвам с абсолютна лична гордост, е от нашето село Кайраклия, или както сега се казва Лъщинавка. Две са селата, образувани от моето село в Таврия. Едното е Гюновка, другото е Радоловка. Дядо Кольо Пройчев не просто навърши 3 години. Той е жизнен, той играе хора, той участва в художествената самодейност. И аз искрено се надявам, че Господ ще му даде още много здраве, сили и дни, за да може да направим и едно предаване, да го доведем в България и да го видят и зрителите на Облачеле бяло. Честит рожден ден от телевизия СКАТ, от екипа на предаването Облачеле бяло, от всички бесарабски българи и таврийски, разбира се, които го познават. А на зрителите искам да покажа един архивен материал, заснет миналата година, август месец, на събора на българите в Украйна, който се проведе в Одеса на 31 август. Вижте дядо Колю и заедно с нас му пожелайте много здраве и сили. Искам да поздравя всичките българи, всичките, които са тук, на всичките здрави да бъди и да доживейте крепко и прямо смислено натурално с фотой и с съветови. Аз както моите здрави или години такива, не очень шел стар, но стоит для годины. Молодец! И что можете доживать. И что нельзя доживать. Спасибо. Поклоняемся вам за то, что вы здесь и представляете, какие мы...